Няма да познаете колко ни излезе 3-дневната екскурзия до Истанбул, която си организирахме сами. Тръгнахме в 1:15 от Пловдив и стигнахме към 8 часа турско време в Истанбул. Закусихме на автогарата в едно от кафенетата и после се заплатихме към метрото. Ако нямате карта за градски транспорт и не знаете турски, не се притеснявайте, може да си вземете на място от ето тези машинки. Пристигнахме доста по-рано в хотела за регистриране, но от хотела бяха достатъчно мили и ни позволиха да си оставим багажа до рецепцията. Разбира се, оползотворихме времето с шопинг край Гранд Базар. Хотелът е с отлична локация, точно пред него има линия на трамвай, на 5 минути има метростанция, също така на пешеходно разстояние са Гранд Базара и Синята джамия. Цените му пък бяха още по-добри, за 2 нощувки с включена закуска ни излезе по-малко от 50 евро на човек. Градският транспорт също е на доста достъпни цени, като най-скъпото ни пътуване беше 1 евро за ферибот. Общо екскурзията ни излезе около 110 евро за 2 нощувки плюс транспорт между страните и в града.